Рестри 3, 2, 1, рестри. Потнахте, Сашо. Окей, как бие по мене, бе, брат, то не е реален. Той е ама рептилиан, не е реален. Ям крапалка, някак мога да спаш. Не мога. 3, Крапавам 2, и аз. 1, рестри. Рестри с крапалка, дай. Не ми дай да крапавам. Ей сега. Има дебъф на някой. Те са спашат. Някой да отзяда да го спаш. Пребих Айма Рептилиан, пребих Барда. Ще пусна ултимейт след 20 секунди. Ям крапалка. Ми е пия милк, бе. Майко. Спашах тат, брейк. Браво. Ще пусна ултимейт след 5 секунди. Браво. Дебъфай ги и влизай с ултимейта сега. 3, Слонах един, дебъфай, използвай дебъфките, давай. Ултимейт. Еби майката на тия. То мисля. Пермитет мисля. Ама Рептилиан е генг. То спаша 4 Вече пота, не. пермитет спаша 4 пота. На Барда Мама, не съм. тъчвам, извинявай. Не съм. Нищо. Двама са фул пойзън. Милк Томас. И слонеснати са също. Браво, Сашо. Спашах тат. Брейк. 5 секунди рестри, 5 секунди рестри. Имам 3 върнати. Знаете ли какво? Отивам, дадох ултимейт. Брат, Три, си спота. 2, 1, рестри пуснах. Бити. Брат. Трагично. Добре, знаете ли какво ще направя сега? Ще отида за барда и ще отидем на по-отвореното, защото тук много набият. Не набият. Ние даже ги бим. Потнахте тетко. Аз играя само опа, брат. Аз имам 3 върнати. Тук съм, бе, брат. Гледай Барда как не се чисто брюка хуя, човек, бе, бе. тетко. Стига паникоса хората. 5 секунди. Пермитет, ма спашна фул, във ъгъл, Три. спашна. 2, 1. Добре, бием ги вече, бием ги. Локъп. Локъп, Спашната, дайте. тетко. Ама и то. Браво. Спашнаха, ма те. Локвите, ама рептилиан. Пребих го сега за те. Няма го вече. Спашната, брейк. Браво. Бия Барда малко. Аз вървя за тях. Барда и Ама Рептилиан Full Poison. Браво. Той бяга и бокитва човека, как да стане? Ама Рептилиан пребит. 5 секунди рестри, 5 секунди. Аз съм Аз съм 18. 14. 3, Ям крапалка, някой ма спаш. За тебе, Сашо. Аз имам пермитет. Разбивам го пермитет. Някой може да ме потне отзаде на приятелка. Аз ще дойда. Чай, и аз се спаша. Браво. Крапвам. Разбивам ги отбой. Пребих Барда малко. Пермитет го пребих малко. Бият ме. Спашах те. Добре. Сашо. Дропни милк, Сашо. Бързо. Ей ти една пойзънка дропнах отзаде. Ама Рептилиан. Фокси, обърни му се. Фул дебъфнат съм, не мога. Тетко идвам. Ти си. 3 секунди рестри, пускам 3 секунди рестри. Аз имам пермитет, пусте ми го. Добре. Тетко пуша. No, рестри. Ти го, Сашо. Взели пойзънката, Фокси. Да. Добре, ама няма мискай, брат. Хуя на... Цикни е хубаво. Добре, брат, ще се постарая да не мисля. Ям клядох крапалка, брат, не е някой. Пермитет е Full Poison. Чил, биеме ги много. Това е... Двама са Сигурно фул ги биеме. пойзън. Браво. Давай. Милкват, пуши. Дай, мислаха си. Спотнат с Фокси. Някаква сплашна, браво. Не искам утре. Утре ще ям нормално. 5 секунди Не искам за утре ще ям нормално. Ям крапвам. Давай. Да. 3, 2, 1, рестри, пушкайте. Димитри го пребивам. Типите този барца. Саш потнахта. Потна мене. Виж. Хитвам Барда. 12, потна. Аз имам пермитет, отстеми го. Аз съм с 7 поша. Двама има на мене, отстрани. Дропвам мърли 4 пошенки на рай. Не дропвай помощ. Взел. Измъкнах се сам. Някой мама спаша, тетко. Чай, аз ще спашахте, тетко. Би се. 5 секунди, рестри. Иди мисля от тях. След реса дропвам още 4 отзад. Още 4 пота отзад дропвам. 3, 2, 1, рестри. Сплашахте, брейк.
Пускам Браво. 4 пошенки на радио, 4 пошенки на радио, 4 пошенки на радио. Бреке, вземи ги ти, че си най-лоу. Аз имам, вземи ги ти. А, добре, окей. Вземам аз. Взех Е, 4. дропват, пушвайте, те дропват, дай. Много ги биеме, аз дропвам по-малко, аз съм още 17 потна. Много ги бия, потнаха ма. Сега им ръмваме дрил, сега наистина им ръмваме дрил. Мене въобще няма кара да потвам. Сплашахте, брейк. Браво, мале. 10, Не съм 10 потвал от секунди. 20 секунди. Сплашаха, ма те, перимитът ме сплаша фул в лицето направо. Объркам за тимейт. Пребивам го, гоня го направо. Да го сплаша. Три пота сплаша. Едно скрапалката, дай, рез 3. Дай, танкве демидж, скрапалката. Мене ма би даже барда в група, ма бия само този гими. Перимитът е много лоу, перимитът се Рефилвам. обръща сам. Пермитът ме Рептилен го разбил. Още един. Не кара бар да потне малко. Обръщат се. Колко пошенки са всички? Колко пошенки? Гимите е Осем. от мен. Гимите е много лоу, аз съм Дропнаха, 12. Аз съм 12. Дропнаха на гими. Тетко, 4 пошенки на радио. Добре, има една радио. След потнат. 4 пота на радио. Сплашахте. Айде, ще ги взема. Който може да сплашва, да сплашне и мене. 5 секунди рез. Трапавам. 3, 2, 1, скрапалката. Перимитът на комбо направо. Перимитът. Чакай сега, защото тук съм. Колко? Ако някой може да ме потне. Токси назад. Ми брат, ви къде отидохте бе, гайс? Един ме пуши. Ама, се обърка? Имаш джимбус. Вижте барда къде. Бе, мани барда, дай матките. Имам Няма, брат, той ма държа на 1.7 от 50 блока, не знам какво се обърка при вас. 20 секунди ултимейт и направо ги убиваме всичките, брат. 20 секунди ултимейт. 20 То секунди откъде му удря? И след ултимейта дропвам 4 Ам пошенки. рептилен няма от брат. Двама съм обърнал. 10 секунди ултимейт, направо ги убиваме ги всичките. 5 секунди. 3, 2, 1. Давай го. Побих го. Барда е трапнат тука. Не мога, нямам енергия. Барда е трапнат тука. Убивате ли някой? Дай, Тетко! Гимитри! What? Обърнете се на Гимитри. Аз съм с теб. Барда е джамбуснат е тука. Ние ще секюрнем пермитет. Аз съм 17 пошенки. Ела, то пермитът си излезе, Гимитри излезе от гето, откъдето ни влязахме. Идвам. Не, той е барда с джамбусна на една сграда, избяга отгоре някъде. Оставя ти